Русенската търва. Нещо интересно, откъде идва това име, от далеч на 1870 година. Всъщност търва от турски означава нива. Тогава всички са събирали на равно пространство. Най-интересното до момента е, че търлата за трета поредна година, след кратко прекъсване, започна да се провежда отново тук, в Младежки парк, град Русе. Всъщност това е нашия традиционен панер около празника на града ни, а именно Гергьон ден. Най-интересното за тази годишното изложение е, че имаме цели 14 атракциона люлки, 3 големи батута Елза и Яна, на 2 места имаме бънчета, разбира се имаме много детски въртележки, имаме над 15 павилиона за понички, компреси и палачинки. Имаме, разбира се, 5 павилиона за лукуми, халва, захарни изделия, много стрелбища, въжета, патенца, играчки. Имаме, разбира се, и една бяла шатра, която е много важна да посетите, защото там събираме подписка срещу всички от тези доброжелатели, на които нашата търва пречи, а тя всъщност в рамките само на 2 седмици. Ще се радвам отново нашия панер да остане тук, защото това е един прекрасен спомен за всички деца и младежи. Вярвам, че всеки е бил на тървата като малък, помни онежи захарни памуци, първите ни трепети да си качим на някоя люка, така че моля ви, за минутка само спрете, подпишете се и продължете напред. Също така наша ответница иска да честит именния ден на всички празнуващи, да ви пожелаем да сте здрави и да си носите имата с гордост. Не забравяйте да ни посетите само до 1 май, включително сме тук, след което потегляме за други градове. Тук е момента да благодарим на всички онези участници, организаторите, които са поканили тази година, за това, че направихте града ни по-цветен, по-шарен, по-интересен, съвпаднали с празниците около Великден. Така че се надяваме и ние от Русе да сме оставили нещо във вашите сърчета. Довиждане, до нови срещи! Привет, прекрасни русенци! Намираме се нашата русенска търва, една традиция, която започва през 1870 година. Това е нашия традиционен панер, който е интересен именно за най-малките деца и за всички тинейджери. А и днес тук видях целият град почти е тук, така че сигурно са интересен и за нас. Всички помним колко много сме се забавлявали. И в този ред на мисли, знаете, след прекъсването покрай COVID, нашата търва е сега в Младежки парк, в нашия красив парк и имаме подписка подкрепа на пролетния панер. Паркът е за всички. Тук се провеждаха концерти, имаме ресторанти, имаме толкова много участници с люлки, така че ще се радваме да спрете точно за 30 секунди и да попълните тази подписка, така че до година отново да си имаме нашия традиционен русенски панер търва тук в парка. Аз сега ще го направя. Много е лесно. Просто си попълвате двете имена. Това е. Точно 30 секунди. 40. Няма значение. Въпросът е да опитаме и да направим нещо добро. Весел Велик ден!